Терористичната клетка, организирала двойния атентат в Испания, е имала много по-мащабни цели. Сред мишените на джихадистите била е базиликата Саграда Фамилия. Това разказа пред съда в столицата Мадрид един от заподозрените мароканци. Общо 4 мъже от африканската държава получиха обвинения в принадлежност към терористична организация, притежание на експлозиви и убийство. Междувременно стана ясно, че мароканските власти са арестували други 2 души заради съмнения, че са свързани с атентата. По време на разпита в Мадрид, 2 от заподозрените споделиха, че имамът от Рипол, Абделбаки Ес-Сати, е бил идеологът на екстремистката клетка. Ес-Сати загинал при експлозията в къщата в Алканар, докато групата подготвила експлозивите за извършването на по-голям атентат. В Рипол, малко градче северно от Барселона с голяма мароканска диаспора, религията досега не е била причина за напрежение за местните. Градът вече не е същият. Мисля, че съжителството с мюсюлманската общност ще бъде повлияно поне в началото. Хората са по-малко уверени и сигурни, когато нещо такова се случи. Има много мюсюлмани в Рипол, но до сега нищо не беше ставало. Сега обаче ще има промени. Изданието El País съобщава, че през 2016 година Белгия е изпратила допитване до испанската полиция дали Ес-Сати има връзка с терористични организации. Отговорът бил не. Причината за съмненията била действия на имама в град Вилворде, в близост до Брюксел. Според изданието, този град е своеобразен щаб за джихадистите в Европейския съюз.